Едим се разхождал бавно. Слънцето греело приятно, птичките пеели. Беше хубав ден за разходка. Той бръкнал в джоба си, но не намерил телефона си. Трябва ли му опътвания? Едим видял мъж в униформа, полицай. Може би той щеше да му помогне. Извинете, господин полицай, започнал Едим. Той посегнал към портфейла си, за да покаже личната си карта. Погледът на полицея проследил ръката му. Изражението на полицея се променило, подозрение помрачила очите му. Стой, излаял полицаят. Той сграбчил ръката на Едим. Какво? Едим бил объркан, не разбирал, просто искал помощ. Не се прави на ударен, казал полицаят, стягайки хватката си. Видяхте, ти открадна този портфейл. Сърцето на Едим биело лудо. За какво говорите, заекнал той. Това е моят, полицаят не слушал. Извадил белезници, цас. Тръгваш с мен, заявил той. В главата на Едим мислите се блъскали. Това беше грешка. Ужасна грешка. Трябваше да обясни. В полицейския участък, полицаят, строго изглеждащ мъж на име Петров, хвърлил портфейла на масата. Добре, давай, изръмжал Петров. Къде са парите? Едим се втренчил в портфейла. Изглеждал познато, но не бил негов. Не знам за какво говорите, настоявал Едим. Това не е моят портфейл. Намерих го на земята. Петров се навел напред, лицето му на сантиметри от Едим. Не ме лъжи, заплашил го той. Видяха те как вземаш портфейла. Сега къде са парите? Едим почувствал вълна от отчаяние. Беше вкапан. Никой не му вярваше. Вижте, умолявал Едим, казвам истината. Проверете портфейла. Няма пари, само документи. Петров се поколебал, после грабнал портфейла. Отворил го, очите му оглеждали съдържанието. Лицето му пребледняло. Това е невъзможно, заекнал Петров. Той извадил износена снимка от портфейла. Беше бебешката снимка на сина му. Очите на Едим се разширили. Сега разпозна портфейла. Беше видял как Петров го е изпуснал по-рано през деня. Петров бил твърде заед да помага на възрастна жена да пресече улицата, за да забележи. Едим обяснил всичко на Петров. Петров, смутен и облегчен, се извинил многократно. Свалил белезниците, лицето му червено от срам. Едим напуснал полицейския участък, облегчен и развеселен. Това беше ден, който нямаше да забрави скоро.